Уважаема госпожо Башева, уважаема госпожо Христова, уважаеми господин Иванов, за мен е чест да бъда част от Международната научно-приложна конференция "Регионално развитие, културни коридори и медии". Преди да започна своя доклад, бих искала да ви разкажа един свой спомен от преди няколко години. С семейството решихме да посетим Картаген. Не бяхме ходили. Свързах се с туристическа агенция и обясних какво искаме. Оттам любезен господин ни обясни какви хубави хотели има, колко звезди има над тях, около тях. Благодарих му и казах, все пак аз държа на Картаген. Минаха няколко дни, господинът отново се обади и този път ми разказа каква вкусна храна ще има в хотелите, колко е хубав плажа. Отново благодарих любезно и пак настоях, че да, всичко това е чудесно, но аз искам да видя Картаген. Когато свънна за трети път и отново наблегна на да, в никакъв случай не лошите условия, които предлагаше, а аз отново настоях за Картаген, с лека нотка на негодование и почти пренебрежително ми каза: "Госпожо, вие какво очаквате да видите в Картаген?" "Картагенци", невъзмутимо му отговорих аз, и тук някъде нашия разговор приключи. Така и не използвахме услугите на тази компания и то беше очаквано, защото ние искахме да изживеем нашето пътешествие, да посетим местата, които представляваха интерес за нас. Защото хилядолетия наред, следвайки хода и напредъка на човечеството, цивилизациите са се появявали и развивали, процъфтявали и западали, и в резултат на всичко това са оставили наследство, носещо своя незалечим отпечатък в историята на света. Това наследство демонстрира върховите моменти в развитието на човечеството, независимо дали това са музикални изпълнения, дали са картини или места, които ние да посетим. Тези върхове се измерват в изключителните размери на съхранените паметници или в уникалността на картините и музиката. Културното наследство разказва историята на човечеството, а туризмът от своя страна оживява това наследство. Туризмът, както много други дейности в социалния свят, през последните години претърпяват драматични трансформации. Доскоро акцент в изследванията за туризма като икономическа дейност беше поставен върху анализа на движението на хора към места като културни обекти в картографирано пространство. Но тогава, когато мислим туризма като възможност за развитие на даден регион, то той трябва да бъде разработван и представят в контекста на това, което едновременно го отличава и свързва с останалата част от света. Сред тези възможности водещо е мястото на съхраненото културно и историческо наследство и съвременните аспекти на неговото представяне и развитие. Понятието културен коридор има много и различни измерения. То е политематично, натоварено с различни и разнообразни функции. Самото понятие за пръв път е лансирано през далечната вече 1974 година от румънския учен академик Разван Теодореску и характеризира един специфичен феномен на Югоизточна Европа, а именно традиционните териториални направления в региона, по чието протежение циркулират културни ценности, идеи и иновации в единни и непрекъснати връзки, влияние и взаимодействия. В резултат от всички тези взаимни връзки през годините в региона са се формирали териториални оси на вековни отношения, жива памет на пребивавалите тук цивилизации и здрава връзка между народите, които го населяват. Културни коридори. Културният туризъм е онова прагматично осъществяване на съхранената в културните коридори памет, от която могат да се родят много нови идеи. С известно намигване към нас, професор Тодор Кръстев нарича културния туризъм рожба от брака по сметка между културата и туризма. А литературата и изобщо словото е онази сплав, която изгражда мостове в културните коридори. Благодарение на словото и на словесността, ние можем да разчитаме посланията на предците си, както и да изпращаме нашите към бъдещите поколения.
да запазим паметта за миналото, но и да помислим, а и не само да мислим, а и да действаме, така че културното наследство да не бъде скъпоценна брошка, която поставяме на ревера си само на празник, а иначе държим скрита в някой сейф. Културата на всеки регион е възможност туризма да се превърне в устойчив фактор, както за привличане на туристически поток към определен регион, така и за експорт на култура и научно познание извън пределите на региона, а и на страната. Според Международната харта за културен туризъм на Международния съвет за паметниците на културата и забележителните места от 1999 година, културният туризъм използва като ресурс наследството, културните и природните ценности на средата, съхраняващи колективната памет на човечеството. Литературният туризъм възниква тогава, когато авторите или техните произведения са толкова популярни, че хората са привлечени от места, свързани с твореца, като да кажем родно място, дом, в който е живял, място, на което е пребивавал, дори и това да е само легенда. Посещението на тези места изпълва със съдържание пребиваването на даден посетител на определено място и не на последно място позволява на една образована, любопитна, като отношение към света и готова да приеме предизвикателствата и изживявания публика, очакваща да взаимодейства с авторите, на които се възхищава и чието творби харесва. И всичко това е свързано с въпроса как културният ресурс може да се включи в цялостната концепция за развитие на региона, в частност туризма. И тук действителността налага да се извърви една важна стъпка, а именно, че културното наследство, с което регионът разполага, не е необходимо да остане само на ниво посещение, защото тогава каузата печеливш културен туризъм е изгубена. И в това именно е сърцевината на тази тенденция, зародила се преди повече от 4 десетилетия, че само посещение не е достатъчно. Много по-важно е да се потърси изживяване, съпричастност, мотив да накараш посетителя да дойде пак или да насочи някой друг по този маршрут. Да разкажеш с любов и отношение за знакови места от твоя град. Това не изисква толкова много. А при добро и адекватно прилагане на маркетингови механизми и инструменти носи популярност и последваща печалба. За реализирането на подобни идеи могат да допринесат всички тези местни личности, които познават от първо лице културния живот на града или на региона. Именно те могат да представят литературната история и съвременност на своя град така, както малцина други биха го направили. Съществуват литературни клубове, местни поети, ученици с интерес в областта на литературата. Те са онзи безценен духовен капитал, който няма да бъде просто една ходеща брошура, а напротив, ще бъде личност, разказваща с отношение за утвърдените свои предшественици. И това може да е първата стъпка към по-голямата цел – нови възможности за развитие на региона. Като заговорим за регионални медии и литература, ми се ще първо да припомня една мисъл на Волфганг Бул в неговата статия «Журналистика и литература. Утопия ли е това?». Тази статия е публикувана през 80-те години в списание «Журналист» и там автора задава един въпрос и насочва отговора към някои размисли. Казват, че нямало нищо по-старо от вчерашния вестник. Биха ли могли тогава романът и стихотворението да бъдат по-актуални от вестника, който води всекидневната документация на времето? Авторът твърди, че определено журналистиката е по-млада от литературата, но именно благодарение на журналистиката, благодарение на медиите, литературата успява да достигне до много повече и по-разнообразна публика. Потвърждение за това са и първите периодични издания на българската литература, още от нашето възраждане, и в списание «Любословие», и във вестник «Български орел», наред с статиите, които отразяват действителността, тогавашната действителност в България, са публикувани и художествени текстове, басни, народни песни, образци на фолклора, размисли, смешки, хуморески.
Ролята на регионалните медии за откриването и популяризирането на литературни таланти и творби е незаменима. Къде, ако не в регионалните медии, могат да публикуват първите си творби новопрохождащите в занаята поети и писатели, ако не в своите местни медии. Кои, ако не професионалистите, работещи в тях, в редакциите на тези издания, са хората, които първи подават ръка и дават път на стотици утвърдили се имена в родната литература, тогава, когато все още имената им са никому неизвестни. Изключителната роля на регионалните медии, традиционни и електронни, е в това, че те информират своята аудитория за лица и събития от местно значение. И макар, че понякога необходимостта и ролята на тези медии се подценява, то не бива да се забравя, че именно те са тази неоспорима институция, в която героите могат да бъдат твърде познати, твърде близки. Скъсената дистанция и личната ангажираност към авторите или героите на дадено произведение определено влияят положително върху тиражите и рейтингите на изданието. Много приятно е тогава, когато се припознаеш в дадена творба или кажеш, това тук, което е описано, е място, което аз познавам. Често именно тези медии в редица случаи са първооткриватели на таланти и дарования, заслужили в последствие своето място в пантеона на българската литературна класика. Във вестник Русица, който е домакин на днешната конференция, е началото на творческия път на Пеню Пенев. От страниците на издаваното в Плевен и отпечатвано в Габрово детско списание Светулка, тръгва творческия път на Рамбо Силев. От вестник на жената води началото писателската дейност на още една видна представителка на Севлиево, Фани Попова-Мотафова. Първата установена публикация на Стефанка Попова, както е истинското име, е разказът Малка приказка, излязъл в брой 155 на вестник на жената от 1924 година. В периодичния печат започва творческия път и на още една емблема за Севлиево – Мара Белчева. Ден преди да отбележим 155-та годишнина от рождението й, не може да не споменем пътя на тази толкова нежна, ненатрапчиво, но и завладяващо присъстваща в литературата ни писателка. Габрово е градът, в който излиза и брой втори на Съюзен вестник на вестниците. Едно изключително периодично издание, от гледна точка на това, че е от малкото, което обединява журналистите от провинцията. Спирам вниманието си върху него, макар че той е излизал само 4 години и има само 15 броя, но това е изданието, в което един определен брой е посветен на Габрово. Ролята на откривател на литературни таланти, сам той талантлив писател, това е Димитър Васин. И макар да отпечатва първите си творби в списание Родна реч, той отдава сърцето на общинския вестник Русица, чийто редактор е дълги години. Под неговото наставничество на страниците на изданието намират място произведенията на редица творци от града и региона, някои от които, именно благодарение на него и на екипа му, успяват да направят първите си крачки тук. Димитър Васин е и творецът, около когото се създава и работи литературният кабинет Пеню Пенев към Народно читалище Развитие 1870. Сътрудничеството между поетическата общност и регионалния вестник е поредното доказателство, че именно този тип медии са мястото, където творецът може да намери поле за изява, където творбите му да достигнат до своите читатели. Трансформацията на медията в електронна платформа е възможност достъпът до публикуваните в нея произведения да наскочи регионалния обхват и да достигнат до национално ниво, а творбите да бъдат прочетени и извън кръга на познатата общност. Така, до нас, неживеещите в този регион, достигат имената на безспорно талантливите творци Минка Вачева, Данаил Данков, Сава Христов, Венета Александрова, Мария Тотевска-Иванова, Венета Йонкова, Данаил Данков, Ваня Георгиева, Христина Борисова и много други, чието имена не мога да спомена.
И тук именно могат да се намерят пресечните точки между всеки член от местната общност, регионалните медии и възможността културата и литературата да привличат туристически поток към региона. Местните медии са този важен посредник на фронта на българската култура, който притежава инструментариума да утвърди себе си и литературата като фактори за развитието на региона. На страниците на регионалните медии могат и се разискват въпроси, свързани с пресечните точки между съхраненото богатство в културните коридори и настоящето от гледна точка на визията за бъдещето. Защото вярвам, а и практиката е доказала, че инвестициите в духовни ценности могат да носят и материални блага. Включвайки се в подготовката и при отразяването на всяко едно културно или образователно събитие, регионалните медии са тези, които запознават общността с това, което се създава на местно ниво, включително на литературния фронт. А всеки един от творците, които споменах, а и много други, които не успях, са запленени от магията на словото и те са онзи безценен човешки капитал, с който всеки един регион разполага и който може да бъде въвлечен в представянето и популяризирането на културата чрез собствени предложения за създаване на привлекателни културни маршрути, базирани на изживявания и надграждащи познанието. Въвличането на хора от региона в представянето на живия културен продукт, изваждането им от границата на техните микрообщности и отварянето на натрупаното в тях познание за хора, идеи и места, превръщащи региона в част от литературен маршрут и цялостен културен продукт, е въпрос на разбиране и прилагане. В читалищата, в музеите, в библиотеките, в архивите, в галериите работят хора, посветени на словото. И не е необходимо невъзможно много, за да бъдат привлечени като част от каузата регионално развитие, като им бъде предоставено поле за изява, чрез включването на събираното през годините от тях специфично духовно познание за мястото, в което живеят, и създаването на работещи механизми за популяризиране на регионалното културно наследство, на думи, характерни за региона, и по този начин бъдат намерени пресечните точки между съхраненото богатство в културните коридори и настоящето от гледна точка на това какво предстои и как може да бъде развит региона. Дами и господа, накратко това са моите идеи за това как местната общност, в това число и медиите, могат да се включат в приключението културни коридори и да дадат своя принос за развитието на своя регион. А доколкото за Картаген, посетих го и наистина картагенци там не срещнах. Но срещнах всички вас и съм изключително благодарна за това, защото усилията, които полагате, вярвам, ще се отблагодарят. Желая ви приятен ден!